Еба си кефа! На мотора сме! Хот мото е на мотора! Здравейте, уважаеми зрители! Как сте? Христос възкресе! Днес е Великден, неделя, 5 май, 24-та година. Пътнахме, пейнахме една пиричка, агнишко, както си му е реда. Ще до село малко направим едно тигелче. Се разкарам, че ми се кара. Да видя какво става по село. Сутринта беше студ. Сега времето се по-оправи. 21 градуса. Супер е! Якинчето съм, стария екип. Кащи долу не съм се слагал на екипа. Лежерно ще покараме така с тънките ръкавички. Панталончето. Ще я сипа малко гориво. Това се чува къде сипа, мисля на новия Лукойл да сипа. Аре, завивай с този кораб, бе! От най-лявото път ще завиеш. Едно съобщение Сър Вайс имам. Аз знам, че трябва да сменям масло. То са няма пусни. Тук пише Сър Вайс. Ево е. Сега ще го вия като спра. Какъв е този сервис? Преди трябва да сменям маслото. Мисля да ходя края на месеца към Софето. Това масло става гаранция отвратителна работа. Всеки път трябва до София. Там 2 седмици напред, запазваш час, чакаш. Майката си е бала. Его един колега. Хондичка ли е това? Кога не знам. Хонда май. Тя някаква мъничка ми се вижда. Нова. Нова ми се види. Его Лукойлчето сега го направиха новичкото. Мисля му сипа един стотак. Ще му сипа, Лаце! Почивай! Това червенкото, стотак. Предния път окъпах целия мотор, тук зареждах. Колко гледах наляво надясно. Окъпах целия мотор. Така да му завариш на 100 октана.
Да бега повече, да бега повече. Червения бензин. Мале, поводявам като го видя и помирише. Направо поводявам. Бати кефа е. Ама скъпо, 3,12. Пара. Цък, тук какво съм изцапал, бе? Нещо тук съм изцапал. Пусни стъпенчица. Ставим ключенцето тук. Тиваме платим и се връщаме. Това километраж ще си пуснем. Записваме ли? Записваме. Като съм пил, да съм в кондиция, ми е добре. Последните каране ветри, се бях пил, бас и майката. Мале, как го стрелят за секунди, бати блока. Тук 2000 евро квадрат, ако щеш. Ти откаченията 2000 евро. Айде! Опет се кепат. 2000 евро тук искат за квадрат. Те са абсолютно ненормални. Много пара. Его йо не пода. Айде. Обичат децата, обичат децата моторите. Дали мислиш, че го правя заради те? Правя го заради децата. Ще ме извиняват. Нали? То какво ми дава такъв да дам газ? Чудих се какво да правят. Бях тръгнал с малкия задрен в половин час. Тук има някакви колеги, се познават, не ги знам кои са. Погледат клипа, поздрави. Пият кафенце на центъра на Плевен. Тук тия изобщо не мисля да ги чакам 2 дена и 2 нощи. Направо мисля да си ги минавам. И така от тук лекичко, цък. Нали, без да се правя на кой съм аз, мотора. Ще отчаям дървото. Лекичко, културно. Оне бус го минах от дясно малко, ама той пък с сила грам сега, нали? Иначе от дясно гледам да не изпреварвам. Знаете, забранено е, не го правете. Не е полезно за вашето здраве. Особено с мотор. Ще видим сега, ще има ли движение до Дунава. И изпревах накладки, скърцат. Трябва малко да се пообработат. Изпревах накладки тук при Чичко Митко, Мити Рейсинг, местния механик. Голям пич. Всеки маха, всеки е в настроение, празник е, харесва ми. То прави обратен, боли го фара. Идва един, видях го! Погледалото там! Тези ръкавици ги бях оставил на мотора.
И съм ги забрал и съм търнал и паднали пред гаража. Връщам се, няма ръкавиците, гледам на камерите, опа, един комшия ги взел 2-3 дена, си мълча, нищо не кажа. Викам, тук не ръкавици си намирал. Да, те твоите лица, аз така си помислих. Ето ти ги. Па ти не се обажда, радееш и мълчи си. Ако не му каже, няма и да ми ги яде. Те вече са някакви тор, тук 40 кинта ги взех. За градско каране най-вече. Сега бати, върни си ми ръкавиците, пред моя гараж са паднали, много добре знаеш, че съм моторист, нали, и че карам на мотори. Нормално са мои тия ръкавици. Кой да са? Тук слагат камери, мамери. Ще внимаваме малко по-лекичко, да и ни заснемат. И се караме винаги в ограничение. 50, 60, 70. Спазвам ограниченията, знаете. Километража малко не ми е верен. Добре на време полудява. Не знам какво му става. Аз карам с 50, то пише 150. Нямам си една идея. Ама ще превърта гумата. Писта, няма никой. Ние сме. Баси кефа. Майко! Направо се отдървих от кеф. Ми настръкнаха козините. Много ме е яко. Бръм. Моторчето. Голям кеф. Скъпо удоволствие, ама кеф. Един приятел сега иска да си взима мотор, някакъв партер, Passat комби, не знам коя година. 7-8 хиляди струва този Passat, ако някой иска партер да прави кола за мотор, запиши, мога да го види. Ще го свържа веднага. И то касето тиро изкарал ръката. Мали! Играч! Аз нямам един топс по мен. Чист съм! Както съм се родил. Нема кеф те топси. Правиш един после още един. Целият се нашариш до глава. Заеби! Не е за мен това. Бръм. Мисля, минал, тук е. Горе пътя е ужас, той тук е ужас, той направо навсекъде е ужас. Въпреки че те горе го поуправиха, може ще го пробвам. Айде, връщане. Ще минем от там. Гледай каква дупка, човек. Те сега нови са появили, аз скоро тук не съм минавал. Тук пак слагат чивърната камера, има 60. С тия камери тук в Плевен ни напраскаха 4-5 камери. Знаете региона. Един от регионите знае много смъртни случаи в България. Русенско, Плевенско, Микре, Каловешко, Плевенско. Дойдоха, имаме 2-3 ноги и още 2 нови дойдоха сега по-малки, едни такива, дето снимали по 10 центи там, не знам какво. То направо не мога да се кара вече камери. Ама има всеки, трябва да има контрол. Знаете как се дадат нещата. Гледай, то няма едно облаче, човек. Направо бати времето. Божествено. Тук 2 на 3 валя.
Утък, петък, събота. Обаче днеска на Великден е бон-бон времето, бон-бон, бон-бон-бон. Това то ще изее. Ето вече, ако изее, е по-лошо, нали? Не беше, ама то. И искаме така лекичко да караш, без да ставаш зор, да се повозим 5-6-та, мотора да жижи лекичко, като чиличка, без агресия и такива работи, защото не ми се напряга. Па и знаеш, сега по тия празници има всеки уроди. Пияни, заляни, надрусани, се е спал 2-3 дена, пил, тръгнал с колата. Навлее в насрещното, ще убие, за няма нищо. Караме внимателно. Все едно, че сме с балканчи. 70 кубика, не 50. Балкан. Изтребваме се. Има ЖП прелез. Намаляме лекичко така. Хоп, цък. Минаваме ЖП прелеза. Тук съм сигурен, че имам полицай, ще видите. Гарантирам! По тия села умрели. Дай се малко. Кантарете! Но искам се научи така пуф-пуф да го дигам, ама нещо ме страх деба, майка му теба. Трябва хубаво някъде да се упражнявам. Тук ме страха, че не съм минал, тук не съм минал от средата, разбираш, и голям проблем. Все едно, че не знам какво е станало. Дам. Вика, ти що мина за наляво, трябваше минеш за направо. То няма никой, ще върта тук лентите. Айде с тия молици. Ела, ти покажа.
Имаш ли YouTube? YouTube имаш ли? Да. Дай. Ето. Ай, ще се видиш във видеото, другото. Къде го кача. Ти сега ли снимаш? Да, и тебе те снимам. Ще видиш. Ще те кача. Пропуснах оббивката, ще минем през Гулянци. Актива път си е друго. Раздаваме газ. Купиш тука? На жени и спирачки не вярвам. Така е, братле. Прав си. Не трябва да се вярва на жени и спирачки. Приятели, това беше от днешния влог. Едно кратко великденско видео. Реших така малко да поизлезна. Поразкарам моторчето, пораздвижим късичко до село, 50 км на отиване, 50 на връщане. Доволно. И това е. Ще се видим в другото видео. Не се знае кога ще е то. Се надяваме, че е другата селата. Бай-бай!